Здравейте хора и сега продължавам с втория епизод на Майнкрафт. Поселяването. Здравейте. Здрасти. Емо, намери храна. Това правя? Give me the паржолите. Ноп. Give me веднага паржолите. Има само 13. И само 13 ще надиш на мен. Никакъв шанс. Аз си ги спека тук и ще ги давам после. Дай Боже да не умра до тогава. Аз съм на 0 бучета, вече то не може да ми взема сърце. Взема ти, на мен ми взема. Дори още не е почнал да ми взема и се надявам да не почне. Да, но почне да ти взема. Къде са паржолите? Емо сигурни ги изяд, а толкова са гладен ти. Емо тук е. Виж къде е прасето. Мислиш, че е мина. Мангал, взел там ме. О, Добре. фанах я. Ес. Добре. Аз имам 14, не съм заедно. Кол. Печи го пак. Сега почнах да обирам кол. Виж колко е малумен човек. Щом съм малумен, няма да ти дам паржол. Разбра ли? Ще дам сам на... Ще дам на моя обичен приятел, направи 7. Емо, нали знаеш, че не съм гей? О, предлагах да направих копчета. Копчета може да ги направя купчета отново, бе. Не? Не. Защото мисля, че са необработани и го сложих на прост за измайстрояване и станаха копчи. Нищо. Айде. Hot topic. Намерих паржола на земята. Заповядай малко дърво. Емо, още малко дърво да ми се. Да, я дам дърво. Имам още 14 в себе си. Не си дам ли? Да. Значи. Остай. Чакай всъщност. Брадвата за кой ми я даваш? Дай ми я. Тук. Паржоли печем, давай. Ще печем с дървена брадва. Слагам 4 Да, преди малко взе кол и сега пече с дървена права. Да се има. Абе да е сега бя бе. Да се има. За кой ще използвам дървена? Ще кажа нищо, майре. В ета с печка с камъка отгоре е за тебе, другите ми ги остави. Да направим фирми. Той ще се прочонче. Да едим. Не ги бе. Идем пак еди. Някой да има кокаля. Ти имаш, нали? Кокаля. Еми даде, чупи си кокали, ти ги вкарай на крако. Емо, един човек колко кокала има, бе? Не съм ги броял. Не съм се интересувал. Не съм се интересувал. Не съм ги брял, вика. О, да човек. О, Не съм ги брял. Bitch, please. Емо, за да не изгледаш тъп, кажи просто не знам. Ти няма как да ги пребориш ти кокали. Вярвай. добре. Къща ли имаме? Да, бе, аз го направих. То ни казах, че? Казах ти, че ще направя къщата. Не си казал. 7 пържа. Каза. Мълчи, бе. Каза. Аз казвам, че каза. Разбра ли? Ти казваш, че каза те. Каза ти. Джеко. Кажи. Ай, дръж. Не Ай, сме секси. Не сме секси. Значи... От сега знаем Миление. Какво? Няма смело да повториш.
О. Добре, казах. Да. Каза! Няма значение. Опа. Няма да стигна дървото. Аз ръка чупя. Вижте, бе. Тренировки за ръката. Ще имаш здрав захват. Събери дървата. Отивам. Не, взели ти диамантите. Да бе. Колко? 3. Ми да е една кирка. Колко зомбита има тук? Тама, че тъпи зомбита. Чакай да ме убият. Плавата. Не, направи ферма, бе, отзад. Някъде или отстрани. Аз направих, бе. Окей, ще направи се. Къде, Аз бе? направих. До това, виж. Къде ти е шугаркейна за сега? Сега, крипъра ще гръмне. Падна в някой дупка. Милени, да си копал към една лава. Каменна лава. Каменна лава! Към една лава, казах. Каза каменна лава. И аз те чух. Ами то хубаво сте чулема, не съм казал. Джико ела. Какво? Джико. Храна? Няма ли храна? Тига ти ми дал бутуши. А, храна, ето е. Найде. Аз имам много Има храна. още в печката. Да, знам. Аз имам много храна. Печеня. Ема, след никой не те в момента. Добре. Щом никой не искал. Силно. Тота с едната мина, за мина не става. Ще копая сега много дърво да имам. Копай. Брат, да имаш ли? Да има. Не ми дай твоята крилива брадва. Миризива, не. Миризива, не крива. Чакай, Закупваш овцата, умник. сетвайте хом. Мене защо ти е овца в 1.7? Ами, за вълна? Какво ще бреща с вълна? Я знам, речни неща. Килими. Ще бъде са ми килими, а те. Добре, каква идея? Ще трябва да се мисли малко им. Чакай, аз сети какво може да се яде, бе. Има гъби тук. Нема гъбата. Емо гумата, бе. Нема гъбата. Тя ще направя второ легло. Направи трето, ако искаш. Трето нямам вълна, вече. Бъде събери. Ще направя. Сега ще събера, човек. Сторим се, че тъпем телефон за ни пак. Ще спят другия край. Аз спада близо до Милен. Да му умириш. Да, защото обичам за това. Моля, не съм го. Леле, обичат да. Знам, че ти ама аз не съм. Щом казваш. Извинявай го. Вярвай си, че не си. Вярвам си. Вярвай си, бе. То няма още човек да си вярва. Не знам. Но другия въпрос е дали е вярно това, което си вярва. Леле, ще върна да копаем. Ей се. Аз няма да правим къща тук. Чай да избутам овците в дупката. Мърдай. Арма. Аре, секси, че са, нали? Камън имам, не? Да. Бе. Жито имаме ли? Не. Пак. Не ми се бута. Нали си направил ферма, как да нямаме жито? Виж я, много голяма ферма. От 8 семена. Огромна ферма. Къде е? Къде е, бе? Колко хубава ферма. Нямах материал, нямах да си... Ето с дупката кое е? Ето. Ти моята... Добре, имам добра новина. И аз имам още по-добра новина. Имам 10 000 супи. Има много дърт. Имам 10 000 супи. Някой има ли жира за само едно? Ми трябва. Ега ти егоиста направи се броя на него, на нас не. Не, виж. Ко?
Вау. Де си, Млене? Дай на мене, бе. Тук съм при овцата бутон. Айде. О, мърс. Има вече, нямам студиран на краката. Може пръстите да убие ли, или? Не, чакай, дай да го оставим, дай да го Ма не, оставим. къде отиди, ма? Тък още да го. Къде отиди? Ой, момна овца. Да виса там в една. Виж, бе. Праси? Оттей го, Виж бе. ми, Здрасти. Видени, виж как ма слуша мене, бе. Ето, влезе. Този смях. Бати гейския смех. Нали? Не скачай. Аз искам да копая ти. И аз Но купая. зомбита, бе, мале. Там няма нищо, Джеко, аз ходих. Ти ли? Ще видиш. Може да има пък нещо. Ема, ако не ме следва, няма да е той. Добре. Тема, последва, бе. Аз съм момич, забрех. Нищо. Ау. Чакай. От деца взеха толкова, бе. Спалнат. Не знам. Паднаха много. Усечих. Въглища някой има ли, да? Чувам паяц. Метам се някъде и не знам преди това някъде. Ко дали имаме? Въглища. Тъпи скелети, защо ме мразят? Убиват. Да ме рефайна. Мучам скелети, ама кой съм. Пат, заплещих се. Тай въглища, бе. Има нещо тук. Зомби има. Има нещо. Ето въглища намира. Ние смилени сме в една мина в момента. Един въпрос, запазваха ли се и темите, ако умреш? Не. Тъй, че има може да умираш. Не, прав ти път. Мерси. Мята и зафалата, няма ме липсваш. Добре, намерих крипър. В обратната посока тръгваме. Добре, това е голямо. Този бък. Какъв бък? Бък сега. Не, торшове ли имаш? Да. Дай малко. Имам два. Тоест един имам вече. Може да има и тос. Аз ще там по-нагоре. Няма нито там. Няма нищо. Аз сям супи. Да не няма нищо горе. Чакай, имаш. Има едно нещо. Е, там горе има един крипър. И аз намерих още един. Добре, исках да гръмна, да те убия, да си взема да туши и каската. Вземеш пишката. Супер. Псувай още, псувай, това не е проблем. Не знам. На мен не ми е проблем. Бас сяпото си. На мен не ме приемта садна. Ева. Нали сетнах такова? Ко правиш тук, Джеко? Това да правя така. Това дойде. Отде? Аз отдавна съм тук. Ние паднахме отгоре. Как? Не. Не сте видели айрон вече. Аз копах айрон и паднах. Това е равен. Мисля, че... И така хора, за сега ще приключваме с втория епизод на Майнкрафт. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е хареса, може да дадете палец нагоре и ако искате да гледате още клипове, се абонирайте на мене. Чао от мен. И от мен.